колко медицински експертизи са правени по това дело? Колко пъти господин Костин поиска да излезе от... Точен брой не мога да ви кажа, но на 4 медицински експертизи има на здравословното му състояние и голяма част от тях са назначавани от съдебния състав, който е гледал производствата по мерките. Толкова зле ли е той, че да не може да се лекува в затвора, както твърди адвоката му? Аз не съм медицинско лице, за да направя такова заключение. В експертизите се сочи, че състоянието му позволява условията на арест. Казахте, че има опасност от укриване и както и да извърши престъпление, ако може. Добре, отново аргументите. Защо се аргументира каква е опасността? Именно начина, по който е извършил престъплението, механизма на деянието, начина, по който е заличавал следи, дали това е аргумент или не, чухте, че съда се съгласи с нашето становище. Нормално ли да стои с качулка пред съдебния? Не мога да коментирам неговото поведение. Личен избор. Личен избор. Дали е уважение или не към съда, последствие като дадем ход на делото, вече ще... Но е допустимо да стои за качулка. Както виждате, това е неговото процесуално поведение. Делото, прогноза в новите... Не мога да прогнозирам с оглед днескашния развой на делото. Защото е нормално да бъдат отправени нови искания към съда, основно по отношение за мярката за неотклонение. Кога и как бащата на момченцето беше призован, имате ли информация и по какъв ред може да участва в това дело? Той реда му е разяснен за участие в това дело от съда, само че има една малко по-различна процедура с оглед неговата националност и това, което той е заявил, че желая да бъде представляван от руски адвокат, което по силата на нашето законодателство към момента е недопустимо, защото по член 10 от закона за адвокатурата чуждестранният адвокат може да участва като процесуален представител в това производство заедно с български адвокат. Тоест, тази ситуация те трябва да изпълни цялата процедура, да бъде определен от Висшия адвокатски съвет български адвокат и в този случай да бъде допуснат и назначен. Разпитван ли е? Да, разпитване. Разпитване. Че така не, разпитване бил е в България, разпитване и пред съдия. В показанията си какво казва за отношенията с Костин? Доказателствата няма да ги коментирам. Thank you.